Сигурно всеки си спомня онези въпроси от детството, които просто не дават мира. Оказва се, че често зад най-простите от тях се крият най-дълбоките научни истини. Днес ще се гмурнем в два точно такива въпроса. И така, да започнем с една истинска класика, която вероятно всеки си е задавал докато е на плажа. Защо, по дяволите, морето е солено? Оказва се, че отговорът на този въпрос е цяла сага, която преплита древни митове с наистина мащабна наука. Има, например, една много красива скандинавска легенда, която разказва за магическа мелница. Според мита, тя потънала на дъното на океана, но продължила да мели сол. И го прави и до днес. Но, както често се случва, научната история е дори по-завладяваща и по-мащабна от всеки мит, така че нека оставим древните мелници и да видим какво се случва с съвременните океани. Добре, но преди да стигнем до защо, нека първо да видим колко. Колко солен е океанът всъщност? Средната стойност е около 35 промила. Добре, 35 промила, но какво точно означава тази цифра на практика? Ами, просто е. Това означава, че във всеки един литър морска вода има разтворени 35 грама соли. И да, повечето от това е обикновена готварска сол, но съвсем не всичко. И така, стигаме до големия въпрос. Откъде идва всичката тази сол? Оказва се, че има два основни виновника. Първият идва от сушата. Помислете си, дъждовната вода е леко киселинна и в продължение на милиони години, капка по капка, тя буквално разтваря скалите и отмива минерали. Реките събират всичко това и го отнасят право в океана. А вторият източник? Той е скрит дълбоко на морското дъно. Говорим за хидротермалните извори. Там долу водата се просмуква в земната кора, нагрява се от самата магма, разтваря минерали и изригва обратно в океана, като едни подводни гейзери, които постоянно подправят водата. Добре, тук идва един много логичен въпрос, нали? Ако реките и тези извори непрекъснато добавят сол от милиони години, защо океанът просто не се превръща в един свръхконцентриран разтвор? Отговорът е една много елегантна концепция – динамичен баланс. Защото солта не само влиза в океана, тя и излиза от него. Как? Ами, например, много морски организми използват тези минерали, за да си строят черупките и скелетите. Когато умрат, те потъват на дъното, отнасяйки минералите със себе си. Други соли просто се утаяват или с течение на геологическо време образуват огромни солни находища под земята. Така че има постоянен приток, но има и постоянен отток – баланс. И като говорим за соли, да, 85% е натриев хлорид или познатата ни готварска сол. Но в останалите проценти е много интересно. Имаме сулфати, магнезии, калций, калий. Всъщност, ако трябва да сме точни, в морската вода може да се открие почти всеки елемент от Менделеевата таблица, макар и в абсолютно нищожни количества. Истинска химична супа. Добре де, но защо всичко това е важно? Значението е огромно, просто колосално. Тази соленост, заедно в температурата, определя плътността на водата. А разликите в плътността, те са двигателят на глобалните океански течения. Говорим за гигантска конвейерна лента, която пренася топлина по цялата планета и буквално оформя климата, който познаваме. Освен това, солеността диктува къде какви морски създания могат да живеят. Има дори хипотези, че рязък спад в нея преди стотици милиони години може да отключил така наречената камбрийска експлозия, един от най-големите моменти на бум в разнообразието на живота на Земята. Така че да, не е просто солена вода. Добре, от дълбините на океана, нека сега вдигнем поглед нагоре. Към втория голям класически детски въпрос. Защо небето е синьо? Оказва се, че дори великият Леонардо да Винчи размишлявал по този въпрос. Неговата идея е била доста поетична, че синьото е някаква смес от чистата слънчева светлина и мрака на космоса отвъд. Красиво, нали? Но не съвсем вярно. Истинският отговор се крие в едно физично явление с малко странно име – разсейване на Рейли. За да го разберем, трябва да си припомним нещо базово. Слънчевата светлина, която виждаме като бяла, всъщност е микс от всички цветове на дъгата. Всеки цвят си има своя дължина на вълната.
Синята и виолетовата светлина имат къси, много накъдрени вълни, докато червената и оранжевата, те имат дълги и разтеглени вълни. И така, какво се случва? Слънчевата светлина навлиза в атмосферата и започва да се блъска в безбройните мънички молекули на въздуха – кислород, азот и тук идва ключа. Тези молекули са с точния размер, за да разсейват много, ама много по-ефективно късите вълни. Представете си го така. Дългите червени вълни просто преминават почти необезпокоявано, докато късите сини вълни се удрят в молекулите и се пръскат във всички посоки – нагоре, надолу, настрани, навсякъде. И понеже тази разпръсната синя светлина идва към очите ни от цялото небе, ние го възприемаме като синьо. И още нещо любопитно. Всъщност, виолетовата светлина се разсейва дори повече, но очите ни просто са по-чувствителни към синия цвят. И най-хубавото е, че същият този физичен принцип обяснява и друго невероятно красиво нещо, което виждаме всеки ден. Да, за залезите. Но ако небето е синьо заради разсеяната синя светлина, къде отива тя по залез? Краткият отговор е, разсейва се толкова много, че просто не успява да стигне до нас. Но нека видим как точно става това. Всичко е въпрос на геометрия. Когато Слънцето е ниско на хоризонта, при вечер или сутрин, неговите лъчи трябва да преминат през много по-дебел слой от атмосферата, за да стигнат до нас. Представете си този дълъг път. По него почти всичката синя и виолетова светлина се разсейва настрани. Просто не й остава шанс. И какво достига до очите ни в крайна сметка? Предимно онези дълги вълни, които успяват да преминат по-директно – червените, оранжевите и жълтите. Ето защо залезите са така обагрени. И така, след като отговорихме на тези два вечни въпроса, какво всъщност научихме? Оказва се, че зад въпроса за соленото море стои една огромна история за планетарен баланс. Един цикъл, който движи климата и е оформил живота в продължение на милиарди години. А зад синьото небе, там открихме един елегантен танц между светлината и най-малките частици на нашата атмосфера. Ежедневна красота, породена от фундаментална физика. И ето как най-простите детски въпроси ни водят до най-дълбоките истини за света. Нека завършим с нещо за размисъл. Науката предполага, че в далечното минало океаните са били много по-солени от днес. Може би с 50 грама сол на литър, вместо сегашните 35. Само си представете за миг какъв е бил този свят. Свят с поплътна вода, която замръзва при по-ниска температура. Какво ли е било усещането да се потопиш в него? Какви създания са плували там? Понякога най-големите въпроси не дават само отговори, а раждат още повече въпроси.